Здравейте, това е Радио на Кулата, програма 1001 нощи. В нашата 91-а нощ ще се пренесем в 1977 година, 8 февруари. Рожденият ден на Марки Мун, не просто един, а първи албум на групата Television. В началото, когато го чух, бях така се подготвил за хейт отново по адрес на постпънк и целият този сорт музика, защото албума си звучи като постпънк бандите, които сме слушали до сега вече в класацията. Но искам да отбележа тук едно нещо. Когато се позачетох повече и разучих този албум, се оказа, че това не е просто постпънк албум, а това е първият постпънк албум, защото първо ми направи впечатление, че е 77 година и е малко рано за постпънк. Реално тези хора всъщност са били пънк банда, но си казали какво ще стане ако свирим пънк, но не с пауър акорди, мощните, ами с по-технични аранжименти. Какво ще се случи, нали, ако вкараме някакви 60-тарски и хипарски неща в нашия пънк, и се е случило така, че този албум и тази група реално почти не са реализирали някакви адекватни продажби, но пък критиците ги оценяват адски високо до днес днешен. В 500-те най-велики албума на всички времена са в класацията на The Rolling Stone. И причината основно е, че този албум и тази група са основни вдъхновители на два стила – постпънк и альтернатив рок. Така че, какво се прави? Ще трябва да му дадем съответната чест. Новатори са, направили са нещо прогресивно, направили са нещо, което тогава не е било правено за времето си. Иначе днес щях да ви разкажа, че постпънк бандите най-вероятно няма да минат слепия тест. Именно ако някой просто му завържем очите, не знае коя група му пускаме, да трябва да познава коя свири. Може би някой мега постпънк познавач и там New Wave и какво ли не ще ги познае, но като цяло на мен всички ми звучат еднакви, за жалост. Но тези са различни с това, че са първи. Късметли. Сега ще ви пусна Марки Мун, едноименната песен, която е над 10 минути, така че приятно слушане. Чао, до скоро и хубава седмица.
Thank you.